На 15 март тази година в 9 часа тленните останки на блаженопочиналия български патриарх и софийски митрополит Неофит да бъдат изложени за поклонение в патриаршеската катедрала Свети Александър Невски. На 16 март тази година в 9.30 часа да бъде отслужена за упокойна света литургия, а опилото на блаженопочиналия предстоятел на Българската православна църква Българска патриарша ще започне след края на светата за упокойна литургия. И след ино шествие тялото на блаженопочиналия патриарх ще бъде пренесено от патриаршеската катедрала Свети Александър Невски до митрополитската катедрала Света Неделя, където ще бъде положен. 7-дневен срок, както се полага по устав, следващата седмица, вероятно вторник или сряда, Свети Синод трябва да се събере, за да се избере наместник председател на Свети Синод, който съвместно с Свети Синод организира избора за нов български патриарх.